Здравейте хора, аз съм N64, ние ще играем Counter-Strike, Special Forces Group ли беше, не знам. Добре. Така. Само да ще чакаме да зареди. Ето я. Втори. Значи. Ако е малко да игра с много... Тост. Да. Също да спомена, тук е... Даниел Димитров, казвам се Тихомир Иванов и тук съм с N64 да играем кънтър. Така, След него ще съм аз. Хора, убиха ме на мига, но нищо. Тук е най-якото. Клипа ще е малък. Ето го да смърша. Бръмна го, направо и бах май. Съжалявам хора. Понякога се... Това ми е първата глупост в целия ми канал. Не са бой. Краш знаеш колко глупости има. Искам да скоча. Само да взема пушката. Пат. Бебе! Но то с кола му е пушката. Ако е снайпер, не е снайпер. Емка. Емка, газите да емка. Втората че допуска. Easy peasy lemon squeezy. Хора, заглещих се! Тук няма човек. Нищо. Върни се назад. Ени! Да. Паткани! Терористи! Върни се назад, че имаш ака. Каква ти ака, бе? Дундите ме стрелят. Дай се назад и си купи оръжие. Дунди. Що не се чува? Аз ще ти сирам устата. Хора, и сега ще го бия. Направо му серах. What the fuck? Nope. Ще го бия, човек. Аз съм ти казал. Ще го гръмна направо, ще го... Направиш на тъшаца. Да. Също така имах предвид. Този тунел към къде води? Ето към къде. Ето ги. Терористи. Стел. Добре, че мен не ме виждат, ама аз ги гърмя, направо ги паткам. Сега ще го пръсна. Два на 4. 2-4. Я да взема стола да играя на друго нещо тук. Да играя нещо тук. Вземи се стола, бе. Да, брат ми, аз така. Защо не обичам не това, бе? Що? Защото може да слага като на метал. Ле.
Тан. Ту трепе се играл съм човек. Направо. Къде са игрите, брат? Аз нямам игра, играй нещо от Free, бе. Къде си? А, да. Ние, бе, чакай, бе. Правим тук на юг. Така хора, убиха ме. Какво ти път? Защото този Тишко ма да сейва. Той се казва Тишко. Ни. Тишмак. Мак. Тишмак. Грузняк. Ай, Тишмак. Грузняк. Просто го пръсна. И той ще пръсна! О, тя пети мъж. Джит 5 я. Кой хора така? Що няма звук, бе? Няма звук ли? Давай. От тук го усили. Мяу. Мяу! Гледай го, този ще му серам от птичката. Тишко, знаеш ли в Counter-Strike как се гледа пушки? Намаляма! Аз тук снимам клип, няма да чувам аз! Лок. О, клип! Коя жена ме изляза? Лок няма. И не знам дали виждате рекламите, но аз ги виждам. Фак. Айде, фейси ме мишки. И сега ще му... О, секси! Бум. Бум. Кой мишки? Ооо. Ей, мишки! Фак. Ти го ама, няма да се разберем те! Намали той! Къде она игра, бе, брат ми? Кой бе? Она игра, дет игра. Двама. Дет беше с уния човечета. Много не ударил? Да. Не, уния човечета. Е, у нас. Къде? Розовото е, който. Той ли? Розовото е! Това. Надолу! Дай, две игри, наляво. Надолу! Тази. Даде? Това си е цял живот. Не можеш да я намериш. Яй. О, ето го патканчето. Дей. Лам. Гръмнах ли го? Губи. Гръмнах ли та? Ай. Гръмнах ли та? Опа, 20 милиона. Предавам се. Тиквата. Ауч. Пробил. Победи. О, то сме гръмна е. О, fuck you. Fucking гурва. You stupid. Това ниво е най-трудно. Увлякох се да го гледам тос. Щаширно. Ето с пиштов по-яко от она е пушка. Она е пушка. Так, докато съм така. И сега то ще гръмна. Тя е тебе. Гледай го. Ах, шити. О, така.
така. Хора, това мисля да отклипа. Това е от мен. Ако ви хареса, дайте палче нагоре. Също коментирайте, абонирайте се и чао.